трябва да прави един баща? Да се грижи за детето си и за жена си. Ако е болна. А ако не е болна? Пак. Ни дава всичко, а ние се коидосваме. Бачи коидосва всеки ден, когато прави нещо за нас. Един баща трябва да е загрижен за децата си. И да забавлява децата си да се обичат. Ама ти обичаш ли да го ядосваш? Не. То става случайно? Да. Не. Никога? От време на време. Аз понякога скачам на матрак. На техния матрак? Да. Той ти разрешава? Не, не ми разрешава, защото снимаме нов матрак, а аз стария го издъних. Татко се сърчи, когато не е скоидосаме двамата. И обаче всеки ден коидосва. И почваме да се дразни. Как завършва всичко? Сразу. И после, айде пак йови-йови, миличък-миличък. Казваме тати извинявай и така мина. Тебе тати глези ли? Не, по-скоро да. Глези, ма да. Понякога има щипи. Какъв баща ще бъдеш? У мен го са тати. Чиста на рибар. Защо? Така, защото искам да убия риба. Ако ти се дояде риба, откъде ще вземеш? Ти се грижа за детето си. Какъв мъж искаш да е бащата на твоите деца? Еми Миро. Какъв е Миро? Еми много... Казвам, вика ми, когато аз ще печеря и сме гаджета вече. Колко деца ще имаш? Също не се знае. Колкото жена ми люди. Ще ходя так и забавлявам и ще им купувам. И ще им купя по колело за рождения им ден. И ще се забавляваме. Ще се грижи за детето си, за жена си. И ще й помагам. И ще се подаря всичките играчки на моето дете. Еми, от повече от всичко да ме обича. Еми, ще му пожелая да... Е много силен. Това важно ли? А кое е най-важното? Да е най-добре да се грижи много за детето си. Да го забавляваме и да играем всички и да се много обичам. Съществуват немалко тестове и методики, основно разработени и ползвани в психологията на личността и социалната психология, които са посветени изцяло на опознаването на конфликтите. Изводите в тях сочат, че споровете, поради различията между хората, не могат да бъдат избегнати. Но успешният изход от всеки конфликт, в това число родителския, зависи от познаването на неговия зародиш. С настоящото изложение искам да покажа част от съществуващите ограничения в обществените нагласи, които, по мое скромно мнение, карат родителите да останат в плен на разногласията помежду си. Ще си позволя да споделя и опит,
за деструктивните негативни проявления на родителските конфликти. Последиците за децата, тъй като съм абсолютно убедена, че само чрез опознаване на тези процеси те могат да бъдат управлявани и превентирани. За мен е от изключително значение да се разбере, че при раздяла между бивши партньори, независимо при кого от двамата остава да живее преимуществено детето, другият родител запазва своята родителска функция в пълен обем. Семейното отношение родител-дете следва да бъде ясно отграничено, напълно отделно от брачната връзка или от тази, която е породена от фактическо съжителство. В член 18 от Конвенцията за правата на детето се говори за носене от двамата родители на обща отговорност за отглеждането и развитието на детето, като са въздигнати висшите интереси на детето в тяхна основна грижа. Родителите имат абсолютно равни родителски права и задължения, които те трябва да упражняват заедно или по-отделно, но категорично съобразно интересите на детето. При прекратяване на брака чрез развод, ако между родителите е налице съгласие относно отглеждането на детето, децата, логично се постига споразумение. Посоченото се утвърждава от съда, ако партньорите се обърнат към съда за такъв тип произнасяне. Абсолютно идентична е уредбата на отношенията и при съжителство на съпружески начала. Отново родителите разполагат по повод отглеждането на детето по един абсолютно доволен начин. Проблемът възниква при наличието на спор. При спор между родители, който касае отглеждане на дете, факта на съда, разбираемо, се отдава предпочитание на един от двамата. Само обаче, за да се обезпечи непосредствената ежедневна отговорност за отглеждане и възпитанието на детето, съдът се намесва с цел да бъде дадена защита на интереса на ненавършилите пълнолетие деца, които, разбира се, са засегнати от родителския спор. Аргумент за посоченото се съдържа в тълкователно решение номер 1 от 2016 година на Върховен касационен съд на Република България. Родителят, който не полага преките и непосредствени грижи за детето, категорично не е лишен или ограничен от родителски права. Нито следва да се приема, че е освободен от родителски задължения. Още пък по-малко следва да се разбира, че предпочетеният родител става изключителен титуляр на родителските права и задължения. Респективно, има изключително право да ги упражнява, и сега ще си позволя да поставя акцент, да злоупотребява, използва детето като средство, за да наделее в спора с други. С посоченото до момента искам да отбележа, че в нормативната база са положени необходимите усилия родителите да бъдат мотивирани да съгласуват отношенията си във връзка с децата. Без тази съгласуваност да се поставя в зависимост от отношенията помежду им като бивши съпрузи. Съдебната практика също отстоява абсолютен паритет между родителите и стимулира по всеки възможен начин комуникацията между партньорите по повод отглеждането на детето. Въпреки посоченото, в социума наделява едно закостеняло схващане, че когато съдът предостави упражняването на родителските права на единия от двамата родители, то това означава, че другият губи своята родителска функция или тя е ограничена. Съществува и друга, според мен, непреодолимо вкоренена нагласа, че при раздяла между родителите, мъжът в двойката категорично не може да полага грижи за детето, особено ако той е в ниска възраст. Когато взаимоотношенията между хората са натоварени и то предварително с подобни
негативни нагласи, изпълнени с предубеждения, те няма как да не изпаднат в безпокойство и да реагират ирационално в една голяма част от случаите с афект. По посочените причини и други ограничения, които съществуват за семейните ценности, се стига до една много тревожна тенденция. Родителите започват да демонстрират неспособност да преодолеят несъгласията си във връзка с упражняването на родителските права. Статуквото изисква от тях да отстоят стигмите относно ролята на жената и мъжа в семейството. И те не се умяват да преработят своите негативни преживявания. Не успяват да отграничат отношенията мъж-жена от родителската функция. Патологичното асимилиране на жизнената криза на разделата пречи за жалост на способността на родителите да възприемат адекватно това, което вършат и ги превръща в отчуждители. А последиците за децата в семейството са изключително тежки и са наша отговорност. Мненията на специалистите за синдром на родителско отчуждение са полюсни. Как ще се дефинира въведеното понятие от доктор Ричард Гарнър, американски клиничен съдебен психолог, е според мен от първостепенно значение. Важно е, че при родителските конфликти феноменът отчуждаващ родител съществува, а последиците от него се неглижират. Нещо повече. Наблюдава се висок праг на търпимост в обществото, граничещ с пълна липса на критичност към подобно родителско поведение. Това според мен, разбира се, отново показва една традиционно смисленето, граничеща с лицемерие. От една страна, семейните отношения и детето са издигнати в сцена. А от друга, извършваме глава от проблема, смятайки, че на нас това няма да ни се случи. Практическият ми опит сочи, че по-често в ролята на отчуждаващи родители влизат жените в двойките. Приликите между отделните случаи са поразителни. До голяма степен моето обяснение за този факт е именно комплексът от предразсъдъци и проява на дискриминация. Насочването на вниманието на родителите към техния пол. Отчуждението се разгръща обичайно на фона на раздяла. Преди и по време на висящо съдебно производство. Разпадът на съпружеските отношения често кара жената в двойката да стане свръхпротективна. Тя анормално се вкопчва в детето, децата. Демонстрираната любов от нейна страна обичайно става задушаваща и абсолютно обсебваща. Успоредно с процеса на свръхпротекция се развива и процесът отделяне на детето от втория родител. Малко известен факт е, че откъсването нерядко започва още докато партньорите живеят заедно. Преди конфликтите да ескалират и преди да се стигне до съдебната фаза. Прави впечатление, че бащите изключително късно разбират, че са изолирани от децата. Подценяват случващото се по ред причини. Не вземат своевременно мерки. Абсолютно не подозират, че са мишена. В процеса на отчуждаване участват и членове на разширеното семейство. Ако се касае за жена-отчуждител, те обикновено са по майчина линия. Наблюдава се нерядко симбиотична връзка между две жени в семейството. Майката на детето и неговата баба по майчина линия. Двете жени нерядко изграждат съюз срещу бащата и срещу всички, които се опитват да им се противопоставят. Често при контакт с майка и прародител в такава ситуация прави изключително силно впечатление факта, че те не използват
първо лице единствено число, а се служат само с първо лице множествено число. Ние измества аз. При всички случаи майката започва системно, методично, обръщане на детето към себе си, използвайки връзката си с него. Любовта и зависимостта на детето се използват като средство. Детето трябва да отговори на очакванията на своята майка. Ако не го направи, тя спира да го обича. То се бои да не бъде изоставено. На фона на раздялата между родителите, мисълта, че може да загуби и майката, е поразяваща за детето. Майката отчуждител полага необходимите усилия, дори с подмяна на личната история на детето, да се представи като добрия, обичания родител, да постигне отвръщане от другия, лошеният, мразеният родител. Тези жени са напълно фокусирани върху собствените си интереси. Светът извън конфликта с бащата абсолютно не съществува. Пред детето бащата се представя само в лоша светлина. Абсолютно неуспешен, инфантил, насилник, алкохолик, излишен. Действията на мъжа се определят като абсолютно опасни, високо рискови за детето. При най-тежките случаи на родителски отчуждения, майките стигат до абсолютни крайности. Често си позволяват да създават и поддържат у детето усещане, че той е потърпевш от сексуално посегателство. Причинено не от кого да е, а от бащата, който е насилник. Мъжете също влизат в ролята на отчуждаващи родители. Често си служат с абсолютно същите дъвките. Използва се отсъствието на майката, трудова заетост, друг тип ангажираност. Ролите се разменят. Майката се представя като безотговорна, недържаща на детето, абсолютен предател. Водени от желанието си да покажат, че са равни в правото да родителстват, мъжете нерядко избират да програмират децата си срещу другия родител и често успяват. В практиката си имам случаи, в който бащата до такава степен бе повлиял върху отношението на двете деца в семейството, че обращението мамо бе заменено от обращението чумата. Реалността показва, че при най-тежките случаи се стига до необратимо отделяне на детето от отчуждения родител. Най-страшното е, че отчуждените деца живеят в собствен свят, който е напълно деформиран от разстроените семейни отношения. В повечето случаи това се превръща в статукво за тях. Тези деца нямат детство. Преждевременно се превръщат във възрастни. Конфликтите не им дават избор. Те трябва да оцелеят. Поставени в дълго време в конфликт на лоялност, отчуждените момичета и момчета страдат. Никое дете не трябва да стои в центъра на родителски конфликт. И не трябва от него да се очаква да го реши, като избере един от двамата си родители. То следва да може да се себе изрази, да сподели желанията, емоциите си, но не трябва да се чувства задължено, че носи отговорност за решения, които е редно да вземе от възрастните. Родители, които се посвещават на отделяне на детето от бащата или майката, често живеят в изолация. Поставяте децата си в такава. Обсебени от страховете си, всъщност приемат своите нисходящи като собственост, а не като отделни индивиди. Добре знаем, че в средата на семейството и под грижите на родителите се извършва първоначалното оформяне на човешката личност. Всички специалисти, чието труд е посветен на детското развитие, са категорични, че на детството се гледа като на критичен период. Имаш за цел овладяване на много знания и представи за света и закономерности в него. Експертите стигат до извода, че
Характеровите особености на семейните взаимоотношения се вкореняват в поведението на детето и създават модел за неговите по-нататъчни отношения с околните. Как детето ще общува по-късно с другите хора, със своя бъдещ съпруг, съпруга, деца, това до голяма степен зависи от семейството, в което расте. Затова е важно да кажем, че родителстването не е състезание между жените и мъжете. То трябва да бъде насочено към грижата и то най-добрата, която може да се осигури на детето, чрез представяне негативните последици от родителските колективи, показвайки истинските измерения на случващото, е добре да разчупим съществуващите социални стереотипи, каращи ни да диференцираме родителите по полов принцип. Хубаво е да осъзнаем, че детето е самостоятелен субект на права. Когато говорим за неговите интереси, да не го пришиваме към майката, бащата, когато те преминават през конфликт, раздяла, а да направим необходимото да го изведем. Към родителите следва да проявим търпение, разбиране, но да имаме и критично отношение, виждайки, че те третират детето си като средство за решаване на взаимоотношенията помежду си. Не следва подобно родителско поведение да се насърчава или да се взема страна в спора, по мое мнение, изключително лековато и не е формирано. Важно е да помогнем на разделящите се партньори да видят това, което ги обединява, а не това, което ги разделя. Детето, децата, във всяка една възраст се нуждават и от двамата си родители. Омаловажаването на ролята на един от двамата родители в никакъв случай не прави другия по-добър, а показва единствено дефицити в родителските способности. Трезво мислещият родител поставя граници и разбира, че живота на детето му е ценност. Партнира. Много благодаря за вниманието.